Тика Микале Хусо, след крайно добро между Берой и завърши 1-1 в резултат. След поведението на Алфредо Морелос и Веселин Пенев, предлагам първо да дам думата на господин Лихосу за неговите първи впечатления, your first expectations after this game. Yeah, good evening everybody. It was hot anyway, like we spoke. I'm all sweat. 1-1 result, of course, quite okay for us. Away goals are always important, and we can go quite satisfied towards the next game. Of course, we were leading the match, and the opponent make the equalizer. So you can always feel little disappointed there, but quite tough opponent. Or the game was quite equal, and I think we played a quite solid game there. Had our chances, like the opponent in counter attacks. Couple of counter attacks and set pieces and so. But in the end, I think we had to travel here 6,000 kilometers or so, or thousands kilometers. Now Bero have to go up north, playing our artificial grass. Welcome. I think we are in a good position here. След това дълго изказване започваме превода. Първо поздравя всички журналисти, че сте се озовали на тази пресконференция. Горещо обсъди се една дума, както говорихме и на пресконференцията вчера. Целият съм мокър. Един на един за треньора е добър резултат, тъй като преди всичко заради гол на чуж терен. Доволен е съответно от двобоя. Споделя, че отбора на Хик е водил инициативата в определени моменти. Труден матч, труден съперник. Възползвали се от шансовете, повели се с гол, съответно Беро е изравнил. Добри шансове с двата отбора, посредством контратаки. В крайна сметка, един на един за тях е добър резултат. Доволни са, в същото време са и разочаровани от този резултат за изпуснатите възможности. Споделя, че очаква дълъг път, както тях, така и Бероя след седмица, тъй като Хелзинки, знаете, че е на близо 3000 км от България. Съответно и игрището там е изкуствена настилка, което до една или друга степен ще изиграе влияние. Така че това беше експозето на господин Мика Лекосу. Ако ви имате въпроси, заповядайте. Дали Бероя са го изпълнили по някакъв начин? И все пак шансовете на двата тима за реванш? Have you been surprised somehow by the team of Бероя? And maybe you have to discuss the chance of Beroe on the chance of the both teams actually on the second game, second leg in Helsinki. Maybe we were a little surprised that Beroe didn't press high in the first half at all and let us, you know, start building up quite easy and not giving any pressure. I think it was in the first leg, first half with the weather or away game. I think it was a little surprising not pressing our game. A little bit more pressure from the other second half, but then it was maybe. But the game was hard, I think, for Beroa players also, not only for us. 1-1, of course, it's anything can happen in the second leg, and one goal there or for us, for the opponent, can change a lot. So I think both teams have still good chance to qualify. Започваме. Изненадан е малко от тима на Беро, особено през първата част на първото полувреме, от тази висока преса, за която стана дума и на пресконференцията вчера. Атмосферните условия са били трудни както за тима на Хик, така и за тима на Беро, според него. Един на един е резултат, обнадеждаващ двата отбора, тъй като един гол в Хелзинки, независимо на чия страна, може да наклони везните в всяка една от двете посоки. Затова един гол там може да реши съдбата и на двата отбора. Ако имате други въпроси, моля, заповядайте.
Thank you. Ако това е всичко, благодарим ви.